tristen Lebatis, de nuova via lo stadon, reste un quadernetis, se non fa vero vuole tu. Диригент на сатирата е Ника Лъсмък Робъртс, който смело заявява, че ще изненада българската публика със своята адаптация. Извеждаме класиката към модерните времена, защото много неща не се променят в операта и живота, но пък и много се променят. Политиката в наши времена е различна, модата, дори и отношенията. Основната концепция е същата, но сме вкарали някои интересни промени. Казва, че това, което го е довело в България, е популярността на страната в цяла Европа с нейните велики гласове. Главната роля на бразилеца изпълнява Иван Пенчев, който казва, че това е един от най-трудните образи, които е играл. Аз имам две роли в този спектакъл. Едната е да мога да комуникирам с публиката. През цялото време аз обяснявам на публиката какво всъщност се случва на сцената. Аз съм част от тях и едновременно съм част и от спектакъла. Имам свой образ, със своя ария, със своя участие. Като разказвач, конферансие, да. Което е изключително трудно. Премиерата на Парижки живот ще се състои на 10 февруари от 19 часа в зала Опера.